ден може ли да играе? Так му се прибираме, Матейчо. Айде утре. Аз... Носете решили да рисуваме. Моля те, само малко. След 15 минути си вкъщи за обяд. Добре. И да не сте се доближили до статуята. Няма. Майка ти защо си тръгна? Ти да готви. Дай да видя. Не, вземи това. Нали щяхме да рисуваме? Какво правиш? Хайде, идвай. Не, слез оттам. 1-0. Ти дори не оцели. 2-0. Айде, Пазо, идвай. Виждаш онази кола? Ако оцеля, е моя. О, да. За мен е оная зелената. Ех, за малко. Та и без друго за нищо не става. Аз ще възя в моята, обещавам. Добре, тогава се целя за мотора. Аз съм се возил на мотор. Много яко. Ама ти ще напикаш страх. Да, бе, лъжеш. Да, бе, наистина. Не тук, а при другите ми баба и дядо. Там съм се возил. Аз на село веднъж се возих на кон. Друг път майка ти не би ти дала. Тя не беше там. 7 точки за мен, 5 за теб. Защо? Каквото се удари по-долу от моя? И... Шш, тихо бе. Сега ще тези майка ти ще се скара. Ха-ха. Та игра е тъпа. Споко, ще му схванеш цаката. Айде пак. Не, аз мисля да се прибирам. Не трябва да сме тук. Не, чакай. Ето, вече сме наравно. И без това не ми се играе повече. А какво ти се прави? Айде да рисуваме. Не искам да си хъби от тебе ширите. Дай един да е. Добре, ако останеш. Някой ден и аз ще язя коне. Даже по-големи дори от тоя. Баба веднъж ме води в банкя на хиподрума и видях как става. Ли можем да се покатерим отгоре? Да тренираме. Може заедно да даваме уроци. Какво? Искаш да работиш с мен ли? Не, искам да правя мои си неща. Какви? Айде де, кажи ми. Искам да свиря в група. Супер! И да замина за Америка. Баба казва, че музикантите са непрокопсаници. Какво значи това? Не съм сигурен, майче остават ниски като тебе. Не, ще видиш. Ще ме гледаш по телевизията. Да, бе, ще те гледам аз. Ще смина каналата, като ти видя грозната мутра. Затова не ти казвам нищо. Добре, де, извинявай. За какво ти да ходиш в Америка? Там и без друго говорят на английски. Тук също може да си музикант. Стой! Сетих се! Ти ще свириш в операта, примерно, а пък аз отвън ще продавам пуканки и хот-дози. Ще изкараме $1 милион. Не ще да свиря в операта. Къде
Където искаш свири, ама пълното става. Ясно, няма да се цепиш. Обещай и ти го подарявам. И ще си купим коли. И коли, и коне, и мотори. И ще се возим на самолет. Много ясно. Аз ще имам къща на морето и всеки ден ще плувам в него. И аз ще имам. Да, твоята ще е до моята и всеки ден ще си идваме на гости. Само трябва да ми обещаеш, че ще си останеш тук и няма да ходиш в тъпата Америка. Обещавам. Не, закълни се. Честен кръст. Сега и ти се закълни. Заклевам се. Стой! Сетих се. Ще подпишем договор. Договор? Да, тата адвокат в Германия. От него знам, че като подпишем договор, никога не се нарушава обещанието. Сега се подпиши. Как? Драскай нещо под буквата си. Коя е моята буква? Много си зле. Те са еднакви. Да, ама коя е моята и коя е твоята? Добре, та отляво е моята, а другата е твоята. Сега надраскай нещо. Сега се заплюй. Давай, трябва да го подпечатаме. Готово. Вече имаме договор. Аз ще стана музикант, а ти ще станеш. Милене, какво правите там горе? Казах ли ти нещо? Хайде, прибираме се. След малко. Хайде. Не ми отговаряй. Аз трябва да тръгвам. Тръгвай да папкаш древост. Стига де. Утре пак може да играем. Тръгвай преди мама да те накаже. Милене, идвай. Какви са тези драсканици там? Не са драсканици. Утре искаш ли пак да дойдеш? Чао. Чао. Казах ли ти да не се качваш там горе? Да, ама се качих. Матейчо, хайде прибирай се, моето момче. Баба ти ще те търси.